Здравейте и добре дошли в канала Звездно Таро. В днешното видео ще разгледаме дали идва нова любов към вас, нов човек в любовта до края на тази година, до края на 2023 година. Напомням, че това е прочит в общата енергия. Подготвила съм ви два избора. Избор номер 1 и избор номер 2. Ето това е номер 1 и това е номер 2. Изберете си една от двете карти. Започвам с избор номер 1. Да видим идва ли нов човек, нова любов към вас до края на 2023 година. Идва ли нова любов за избор номер 1? Добре, да видим. Това, което излезе е крал на пентаклите, кралица на чашите и кулата, което на мен ми говори за това, че явно има някакъв мъж, който, сега мъж-жена, нали, обърнете си го спрямо вашата ситуация, но има някой, който има интерес към вас. Ако това сте вие, това е човекът, който идва към вас. Има някой мъж, който има интерес към вас, но вие не сте обърнати към него, вие гледате в друга посока, пък той гледа към вас. И тук имаме кулата, което показва, че може би тук не говори, картите не говорят за нова любов, а по-скоро за човек, с когото сякаш сте имали взаимоотношения, но всичко е приключило между вас. Така че идва ли нова любов, по-скоро тук става въпрос за някого, с който вече сте имали някакви отношения. Това е единия вариант. Другия вариант може да е свързан с това, че вие ще срещнете някакъв човек, който пък ще предизвика много така силни емоции, бури от емоции във вас. Може и това също така да се показва, но като цяло с тази кула тук трябва да бъдете внимателни относно човека, който идва към вас, а при други ще става просто за човек от миналото, с който вече сте имали взаимоотношения и най-вероятно сте така приключили отношения. Добре, ще допълня с още няколко карти. За избор номер 1, идва ли нова любов към тях до края на 2023 година? Даже още една, ето така. Ами по-скоро тук излиза, че явно няма да има нов човек в любовта, явно няма да дойде нова любов към вас до края на тази година. Защото тук всички карти говорят, че по-скоро вие все още страдате по миналото и по-скоро страдате по някакъв човек, с който отношенията са ви приключили. Ето тук имаме и смъртта, имаме и кулата, имаме и десетка жези, което също говори за край, за завършек на отношенията. Така че дали идва нова любов, по-скоро не. Даже тук имаме и обесеният, което също говори за това, че няма да има развитие. По темата на любовта няма да има развитие. По-скоро, ако срещнете някой човек, той сякаш ще ви разочарова. Това е един вариант, но при повечето от вас по-скоро сякаш става въпрос за това, че вие все още така сте разочаровани от човек в миналото. И по-скоро ще сте в тази енергия на разочарованието.
на това да си спомняте за този човек. Така че тук по-скоро става въпрос за това, че вие сте имали връзка с някого, но тази връзка е приключила и все още може би така ви е трудно да продължите напред. Тук и с обесения точно това говори, че на вас ви е трудно да продължите напред. Така че дали идва нова любов, по-скоро не. С тези карти, които излизат, бих казала по-скоро не. Добре, и един съвет от оракулските карти. Сякаш просто това ще бъде повече период на лекуване за вас. За избор номер 1, съвет от оракулските карти. Добре, да видим. Тук оракулските карти говорят за това да се погрижите повече за себе си, да възстановите своята енергия, защото явно в миналото се е случило нещо, което така е разбило вашите мечти, може би така желания, надежди относно любовта, и тук съветът повече да се така погрижите за себе си, да се възстановите, да възстановите енергията си, да се наслаждавате на живота и да оценявате всичко, което сте като личност и всичко, което имате. Също така ето тази карта, която говори за екстремности. Тук тази карта ви съветва да се научите как да се справяте с кризите в живота. Защото тук определено с кулата и с смъртта, както се видя, се е случила някаква криза във вашия живот. Може би някаква връзка, която изведнъж е приключила и вие изобщо не сте го очаквали. Определено нещо се е случило в живота ви, което е било трудно за вас. И тук картите ви съветва да се научите как да се балансирате след такъв период, който определено ви е разстроил и така ви е отдалечил от вашия център. Така че тук съветът от тази карта е да се научите да се справяте с кризите в живота и да намирате отново баланса, изобилието, да се чувствате изобилни, ценни в живота, да се наслаждавате на живота, за да може да продължите да живеете и да растете напред, да се движите напред в живота. Ако има човек, който се опитва по някакъв начин да ви разстрои, ви кара да се чувствате зле, по-скоро се отдалечете от този човек и се съсредоточете върху себе си и върху връзката с природата също така. Също така, ето тази карта говори това да излезете от застоя, защото тук се появи обесеният. Виждате как сякаш сте оплетени и не можете да мръднете напред в живота, така че тук определено трябва да предприемете някакво действие и да си тръгнете от тази ситуация, която само така ви е накарала се чувствате зле, разочаровани. Така че трябва да напуснете това състояние на разочарование и да продължите напред. Да предприемете действие към едно по-светло бъдеще за себе си. Това беше прочита за избор номер 1. Благодаря ви, че останахте до края. Благодаря на картите и на висшите сили. Добре, и сега за избор номер 2. Всички, които избрахте тези карти. За избор номер 2.
Идва ли нова любов към вас до края на 2023 година? Идва ли нова любов към вас до края на 2023 година? Даже две карти. И още една ще стегля. За избор номер 2. Идва ли нова любов до края на 2023 година? Тук две карти излязоха, така че двете ги взимам. И да видим какво излезе. Това, което се вижда е, че явно вие сте взели някакво решение още в миналото, да започнете наново, да започнете на чисто. Вие сте напуснали някаква ситуация, в която е нямало развитие. Може би човекът, към който сте изпитвали някакви чувства, той не е предприемал никакви действия и накрая вие сте решили да напуснете тази ситуация и да започнете наново. Тук с глупакът, нулевата аркана. Решили сте да напуснете ситуацията, да прекратите някакви отношения с човек, който не е влагал усилия във вашите отношения. Тук има един крал на жезлите. Това може да е човекът, с когото вече сте имали отношения, но може и да е нов човек, който идва към вас. Въпреки че по-скоро бих казала, че тук говорим за край, за приключване на отношения с някакъв човек, към който вие така сте изпитвали интерес и желание, но явно нещата не са се получили. Сега ще допълня с още карти. За избор номер 2. Идва ли нова любов към вас до края на 2023? За избор номер 2. Идва ли нова любов към вас до края на 2023 година? Добре, да видим. Тук имаме картата Кулата. Тази карта, между другото, се падна и на избор номер 1. Което отново подчертава, че е бил сложен край на едни взаимоотношения и вие сте започнали от нулата, започнали сте наново. И тук имаме любовниците, но както виждате, тук са представени с трима човека, така че тук може да става въпрос за любовен триъгълник. Тук също имаме тройка. Това в случая са тройка пентакли, но по-скоро говори за това, че ако вие сте имали някаква връзка с даден човек, то тази връзка е приключила и то много е възможно да е било, защото той е тръгнал с друга жена, направил е друг избор. Той и тя, разбира се, обърнете си го спрямо вашата ситуация. Но дали идва нова любов, по-скоро тук излиза, че вие сте приключили отношения с някой, който най-вероятно става въпрос за любовен триъгълник.
Така че тук не ни излиза, че ще срещнете нова любов. Не излиза, че идва нова любов към вас. Сега ще видим и с оракулските карти какъв е съветът за вас. Но определено не се вижда да идва някакъв нов човек, нова любов. За избор номер 2. Съвет от оракулските карти. Преди да видим. Видим какво излиза. Ами тук определено се вижда, че вие сте носили много голям товар на гърба си с тази връзка. Опитали сте се така да задържите, може би, този човек до себе си, но сте осъзнали, че няма смисъл и по-добре да го пуснете. И тук тази карта говори за това вие да се погрижите за себе си. Така че тук нямаме информация дали идва нов човек към вас. Ще изтегля още някоя друга карта, да видим. И тези карти така ще ги дръпна настрани. За избор номер 2. Идва ли нов човек към вас в любовта, да или не? Да видим. Добре, имаме двойка чаши и имаме со жезли. Така че да, определено тук е възможно да има някаква нова любов в живота, едно ново начало. Тук и с нулевата аркана, определено ако ви успеете да напуснете тази ситуация, предишния човек, и сте готови за едно ново начало, то тогава Вселената, да, най-вероятно ще ви помогне да стартирате едно ново начало в сферата на любовта, така че може и да се запознаете с човек, който така да прераснат вашите отношения в така по-романтични. Така че да, за някой от вас ще има нови възможности, ново начало в любовта. Но за други от вас съветът е по-скоро да излекувате това, което се е случило в миналото, преди да продължите напред. А за тези от вас, които сте готови, до края на 2023 определено може да имате нови възможности в сферата на любовта. Това беше за избор номер 2. Благодаря ви. Благодаря и на картите и на висшите сили.